Здрасти, аз съм Лъчезар Живков. А зад мен е господин Евгений. Ръцете горе, ръцете горе. Това е нашия кодекс. Всички ръцете горе! Нека пишочката бака, трябва си сладкиш от кръвната, захарната пия рапър. Мина време вече не помни каква се брази, пробва далеч като сонда. Казвам нещо като нефта на помпа. Безкрай муници, стига 2-3 от упор, дори когато си правя пишки, като лесбийка скулптор. Където искаш си ги заври, бе курво, един абсурдно, не ме разбира, желаем всичко хубаво. Какъв е смисъл се доказвам пред някой, на който мога да бъда наставник и ментор. Толкова смях ми брат ще ми се разпадна, че нето и тогава байко, ако ме сравняваш тях, ще изразявам перфектно. А дори не се старава в момента, тия неща бяха сериозни, когато бяхме в главета. 20 часа фристайл на веселка, квартални газета, тогава лесно не имало начин, но само растем, да! И можем само да растем! Айде пак можем само да растем! Белили сте моите боксове, круша доста, люшкам да ми я подадеш. Римите падат не по-далеч, беля дроб като след дощ и палеж. Толкова пушено се, чувствам супер свеж като буца лед. Който ме слуша вече абсолютно ужасен, нали ще ги отдава в нужда, го кажа за мен. Аз съм не доказал за рапър, за самочувствие. Или ме теб срамът и се чете по устните. Курвите бранят морални устои, папагалите ми обещават, че няма се повтори. Затова им давам здравни реформи с екстракт от Чернобил и да отварят кучеги, а натам им се ходи. Бате разбирам 2015 година и раперите са известни всичко, но не това, че рапират. Бъди сигурен, винаги шо ми изгробева, защото някой един е си справил да се върви напред или каквото там. Можем само да растем! От корена до короната, от корена до короната, от корена до короната, от корена до короната. Ръцете горе, може само да растем! От корена, корена, от корена. Вичове, искам да скачате, скачайте, скачайте! Скачайте, скачайте, скачайте! Скачайте, скачайте, скачайте! Така ще бъде, бе! Така ще бъде цяла вечер, готови ли сте? Питам, готови ли сте? Само ще изчакаме един момент, един прекрасен момент. Все пак никой не прави опиятите така интелигентния. Редък кръкъв, кръкък, некъв го гледах. Напредък им напоследък, турникетния ремък че стекат. Обезкървени до сенче студенък, емцата хенчат за сцена. Давам каквото и те на дъгната от мен ще си вземат, защото аз съм основният статител, шансонни съм причини, основно 100 на 100 си опитал. Кажи чичка, иска ли ми се, ма на те чак от фейката вирово мога да ти предричам имите. Как се оправдават страшната шака, за пример, аз не съм тук заради нормалния слушател. Нямам срам и не храня симпатии към стария ти шлагер, имам полово мляко, някой го случайно е шаден. Бател. God damn. Did you have the Russians to switch? Damn.